процедурата ботокс. Много мои пациенти се вълнуват с какъв материал работя. Затова ще покажа в момента това, което има на европейският пазар. Това е Вистабел на фирмата Алерган. Това е южнокорейски ботокс, а това е Диспорт, френския ботокс. Съм показала. Това са точките, в които ще бъде инжектиран ботокса. Намръщи се сърдита. Ето, това е гневната бръчка. Точно в тези точки ще бъдат инжектирани ботокса и след няколко дена тази част ще се изглади. Тя няма да може да прави тази сърдита намръщена физиономия. Сега очудване направи. Така. Точно така. Виждат се бръчките, инжектират се не в чертичките, не в бръчката, а точно по средата между чертичките. Така, пачи крак, усмихни се. Така, сега искам да кажа, че на тази моя пациентка и приятелка, това и е трета процедура или коя? Четвърта. Трета процедура. Така че ние сме изгладили в значителна степен бръчките около очите, но сега и е време за четвърта процедура. И тези бръчките на пушачите, бивша активна пушачка или заешките бръчки, много добре се блокират с ботокс. След това може да се направи мезотерапия и филър и 100% изчезват.